Вие сте с новините на ТВН на 28 януари. Аз съм Кристияна Ценкова. Започваме с водещите теми от деня. Добър вечер! България и Северна Македония подготвят съвместно честване на 150 години от рождението на Гоце Делчев. Това съобщи премиерът Кирил Петков в парламента, където беше изслушан за двете срещи с македонския премиер. В рамките на една седмица за втори път премиерът Кирил Петков е в парламента, за да отговаря на въпросите на депутатите. Този път, за да отчете напредъка по преговорите между София и Скопие. Съгласен съм, че само подготвихме, направихме, подписахме, но нищо не свършихме. Не е добър начин за управлението на тези отношения. Единственото, което нашето правителство ще следи, е реалните резултати. Изслушването на Петков е на фона на думите на македонският външен министър, че Скопие иска да впише българското малцинство в конституцията си, но за сега няма необходимото мнозинство в парламента. Министър-председателя Ковачевски каза, че той не вижда проблем с карването на българите от Република Северна Македония в тяхната конституция. Не каза време, не се обвърза с времето, но това за пръв път той го обяви. Получените отговори не удовлетвориха опозицията. Господин Ковачевски може и да е казал, че не вижда проблем Конституцията на Република Северна Македония да бъде приета, да бъде променена и българите да бъдат вписани като държавотворен народ там. Само че, ама после, някога в бъдеще и може би никога. Защото когато се отлага нещо подобно за бъдеще, означава никога. От опит знам. С инфраструктурните проекти само те са важни. Важна е туризма, важна е икономиката, важна е свързаността. Няма да се решат, за съжаление, и най-болезните въпроси. И по-добре е те да не се отлагат, а да се работят паралелно, с доброжелателност, разбира се, още от началото. Премиерът Кирил Петков посочи още, че Европейската комисия е готова да финансира самолетна линия София-Скопие. По план, полетите трябва да започнат през месец март. Съдебната реформа отново във фокуса на вниманието. Управляващата коалиция предложи да се създаде временна комисия, която да разгледа промени в Конституцията. Управляващата коалиция предложи създаването на временна комисия за промени в Конституцията, която да разгледа различните предложения. Самият президент каза, че има проект, други политически формации казаха, че също има готовност, тъй че очаквам да има интересен дебат. Много е важно това да стане сега, преди избора на новия съдебен съвет. А идеята за съдебна реформа отново стигна до личностни престрелки. Лидерът на Демократична България отговори на Сотир Цацаров, който го посочи като мотив за оставката си пред депутатите вчера. Говоря конкретно за Христо Иванов. Най-общо казано, обвини мен и още няколко длъжностни лица, бивши и настоящи, за всички неудачи в тая държава. За абсолютно всички проблеми в държавата не сме го обвинявали. Господин Цацаров се отдал на някаква публицистика и избирателна така памет. Доколкото разбрах, обвиняваме го за това, че в качество на главен прокурор той стана лицето на един дълъг период на безвремие. Няколкократно е чувал призиви за разследване, ефективно разследване на съдържанието на онези записи от така наречения скандал Янева Гейт или двете каки, ако си спомнете. Там и неговото име се споменаваше. Не случайно тогава главна прокуратура отказа да разследва съдържанието, за да не се разплете чорап. Защото там се споменаваше и премиера Борисов, и главният прокурор Цацаров. А според експерти, съдебната реформа ще е предизвикателство пред управляващите в поне три направления. Реформата в антикорупционния орган, като се представи процедурата, която да се търси отговорност на главния прокурор, и закриването на специализираното правосъдие. Тези три въпроса не търпят много сериозно отлагане. Според предложението на Демократична България, в комисията трябва да членуват 14 народни представители, по двама от всяка парламентарна група. Първата работна среща за и против COVID-сертификата приключи преждевременно след спор. Двете групи не успяха да стигнат до консенсус, трябва ли да се излъчва на живо заседанието. За създаването на работната група Възраждане и министър-председателят Кирил Петков се разбраха на 14 януари след протест срещу COVID-мерките. Идеята бе в нея да участват експерти. Работна група и не искаме да има
никакви такива излъчвания. Работната среща започва в 11 часа. Повече от 20 минути обаче двете групи спорят дали трябва да се излъчва онлайн. Ние държим на абсолютно пълна прозрачност. Съвсем откровенно казвам, нямаме доверие, за съжаление, нито на министерството, нито на медиите, нито на протокола, който вие ще дадете, или на стенограмата. При цялото ми уважение не е лично към вас. До консенсус не се стига. Така, още преди да е започнало обсъждането на зеления сертификат, срещата приключва. Доцент Макаров, прекратявам срещата. Нека да се протоколира. Госпожа Радка Аргирова каза, че те си тръгват. Не ми е преподавала, за да ме присъди, казвам, че ме е професор. Малко по-късно групата на Възраждане поиска премиерът Кирил Петков да се намеси. Трябва да излезе според нас и да каже според него. Трябва ли прозрачно да бъде излъчвано всичко, което се случва в работната група в следващите две седмици или не? Съответно, на база на това ние ще вземем и нашето решение как процедираме от тук нататък. Нашата цел беше не да си разговаряме с Момеков, с Аргирова и с още други субекти, които не познавам. Нашата цел беше хората да чуят какво ние имаме да кажем и какво имат да кажат те. Работната група се състои от 12 души. 6 от страна на Кирил Петков, начело със съветника му професор Радка Аргирова, и 6 посочени от Възраждане. Дали и кога ще има друга среща и при какви условия ще се проведе тя, все още не е ясно. Професор Аргирова заяви, че подготвя доклад до премиера и няма да коментира спора по време на срещата. Лавина, предизвикана от скиор, го е повлякла и той е бил частично затрупан от нея в Рила. Скиорът не е разполагал с лавинна екипировка. По време на пътя надолу се е забелязвала само главата на скиора и за щастие не е изчезнал напълно, затова е бил спасен. С повишаването на температурите и вследствие на преноса на сняг от вятъра, североизточните склонове на езерата са с повишена лавинна опасност. 26-годишна жена от стражишкото село Лозен е обявена за общонационално издирване, след като намушкала 13-годишната си сестра с нож. Заключила е майка си и е избягала. Хората в селото са в паника, а полицията претърсва района, за да я открие. Тежкият инцидент е станал вчера след обед. Съседи подали сигнал, че 26-годишната Юлия заключила майка си в селскостопанска постройка и намушкала 13-годишната си сестра с нож. Аз чух линейката и усетих, че нещо е станало, защото с сирената. Да. Мина и към сигурния ще е направила. Да. И още сме потресени от станалото. Идваха полицаите да питат дали не сме виждали. Не знам, някъде се укрива. 26-годишната Юлия е с диагноза параноидна шизофрения и два пъти е лежала за лечение в психиатрична болница. Хората в селото казват, че са притеснени, че в това състояние Юлия може да нападне някого. Идваш и приемах мия, успокояваш се. Но до агресия никога не се е стигал нещо. Ами не е стигала. Само изнервена. Да, изнервена идваш. Ами явно са оплашени, то е тук населеното, старо население. Сигурно са оплашен. Юлия беше видимо болна, виждал съм я да ходи по улиците, майка е да я търси, баща я търсеха, настанявана е за лечение, но защо е изписвана от психиатричните заведения, не мога да кажа и мисля, че това е пропуск на системата. Ами притеснени са, след като разбраха за какво става въпрос, чувстват са притеснени, дори имам запитване дали е опасна, дали трябва да се заключват, дали и ми обяснявам им, че до сега не съм виждал да е опасна, ама докато отминат нещата и докато се изяснят, с повишено внимание да бъде всеки и така. По случая е образувано досъдебно производство под наблюдението на окръжна прокуратура във Велико Търново, а в селото има засилено полицейско присъствие. Задържаха ръководител на детска школа във Варна, блудствал с 10-годишно момче. Снощи полицаите са арестували 24-годишния преподавател в читалището в град Аксаково. Той е обвинен и за това, че е извършил действие за полово удовлетворение с малолетно лице от същия пол. От районната прокуратура съобщиха, че детето се е оплакало на родителите си веднага след излизане от урока. Уроците са индивидуални, не е имало други лица в помещението. Разпитват се свидетели за това дали е имало и насилие и да се установи дали е имало и други сигнали. Учителят е задържан за 24 часа.
настоящия момент лицето е задържано за 24 часа. В момента се извършват процесуално-следствени действия, разпитват се свидетели, говори се с самото дете с участието на психолози. Предстоят и други процесуално-следствени действия. Към настоящия момент считаме, че действията, които са осъществени спрямо детето, могат да бъдат определени като такива, които са насочени с цел удовлетворяване и възбуждане на полово удовлетворение у дееца. Стрелба в Сливен. Неизвестен е произвел поредица от изстрели по колата на местен бизнесмен. Стрелбата е станала малко след 19 часа с нощи в района на стадион Хаджи Димитър. Шофьорът е невредим, но автомобилът е надупчен от куршумите. Мъжът разказва, че е отивал на фитнес и е бил причакан в района на стадиона. Това е второ посегателство срещу него. Само преди месец неизвестни са запалили колата му. На мястото на стрелбата е извършен оглед и са събрани веществени доказателства. Полицията издирва стрелеца. Всяка вечер долу горе по едно и също време чувам да тренирам. И по пътя към залата застигнах човек в черно облечен, някъде на стотина метра преди залата. И когато го подминах, откри стрелба по мене, някъде десетина пъти. И наведах се на седалката и дадах газ. Късмет. Колите ми бяха запалени преди един месец, пред блока. Моята една жена. И с нощи и това нещо. До лятото се очаква преминаването през Дунав мост между Русе и Гюргево да е значително по-лесно. Това заяви министърът на транспорта Николай Събев след срещата между него и регионалния министър Гроздан Караджов и румънският транспортен министър. Това предвиждат мерките, за които разговаряха тримата в Русе. Очаква се скоро да бъде пусната фериботната линия между Русе и Гюргево, която да облегчи трафика на камиони. Ще бъдат изградени и нови буферни паркинги. Най-късно до месец юни ще пуснем фериботна линия. Тя ще има капацитет, така че да може да разтовари изключително тежкия трафик, който се наблюдава особено през летните месеци на Дунав мост. Ще направим така, че да няма спрели товарни транспортни средства на самия мост, което създава напрежение в самия мост. Министърът на регионалното развитие обясни защо се бави проектът за магистрала между Русе и Велико Търново. Към днешна дата ние нямаме яснота коя е стартовата точка на тази магистрала. Защо? Защото тези разговори, които днес започнахме, техният край всъщност ще посочи тази точка. Тя зависи от плана на тура, както в румънска страна, така и в българска страна. А за втори мост на Русе Гюргево има надежди за европейско финансиране. За финансирането няма спор, че Европейската комисия поставя като приоритет развитието на определени коридори. Коридора Букурещ, Русе, Велико Търново и връзката с автомагистрала Хемус, през която се минава, е изключително важен трансграничен коридор. В още по-бъдеща проекция тази магистрала продължава под Стара планина, пресича автомагистрала Тракия, пресича и автомагистрала Марица и фактически стига до гръцката граница Маказа. Това го прави истински трансграничен коридор между Румъния, България и Гърция. През месец май тази година ще приключи проектирането на основния ремонт на Дунав мост от българска страна, след като обследването на състоянието му е показало значителни проблеми и конструктивни изменения. Протест на работещите в шуменския клон на напоителни системи. Причината е смяната на директора Христо Николов, който управлява напоителни системи Шумен от 7 години. Аргументите за смяната на централното ръководство на дружеството са множество сигнали за нарушения и неизползваните от Николов възможности за повишаване на финансовите резултати. Около 50 работещи в Шумен настояват Николов да остане на поста, защото през годините е стабилизирал дружеството, подобрил е условията на труд и е повишил работните заплати.
Защо инженер Христо Николов е отстранен от длъжност при показани толкова добри, много добри бих казала, финансови резултати? Когато поема дружеството през 2014 година, той го поема на загуба от 90 000 лева. Към 31 декември 2021 година това дружество реализира печалба 341 000 лева. Хлебопроизводители алармират, че теглят кредити, за да погасяват сметки за тока. Оцеляването на бизнеса е под въпрос. До момента поскъпването на хляба вече бележи 30%, а от следващия месец се очакват нови цени и съкращения. Само за два месеца цената на заводския хляб поскъпна два пъти, като цената от 1,60 се очаква да се покачи още. От бранша алармират, че пазарът е неподготвен за драстичното поскъпване, а компенсациите за електроенергия са крайно недостатъчни за гарант за оцеляването на бизнеса. Миналата година по това време плащахме 15 000 лева, в момента сметката ми е 62 000 лева при същото производство. Цената на гъста от 2 000 лева в момента е 9 000 лева. Цената на брашното за последната една година почти двойно се увеличи и тя. От следващия месец, освен поскъпване на хлебните продукти, предстоят и съкращения на персонала. До сега това, което направихме за януари месец, използвахме кредит, един овърдрафт имахме, който използвахме една част да се платим ток. В малките частни пекарни цените на хляба също са поскъпнали с около 25%. За найчийския ръчен хляб идва почти непосилен за пенсионерите с цени от 5 лева. Всичко е скъпо. То не се издържи. Аз слушам по телевизията ми, пенсионерите се оплакат. Ми как няма да се оплакваме? Как няма? Аре, аз имам по-добра пенсия, защото взех на мъжа ми половината като почина. Обаче сега не мога да свържа двата края. И сина ми при мен безработен на 62 години. Кажете ми как. От близо 200 пекарни и закусвални в Бургас, близо 20 вече са затворили обектите си. Очакват се и нови фалити, предупреждават от бранша. Проблемът вече е оцеляването на бранша. Ние работим 30 години на този пазар. Минали сме при всякакви кризи, но такова чудо като това не сме виждали. Закусвални и баничарници пък вече са с режим на тока и почти не отопляват помещенията си. И към случаите на коронавирус за последното денонощие у нас. 9874 са положителните проби от направени над 37900 теста. Над 690 са приетите в лечебни заведения за 24 часа. Починали са още 78 от диагностицираните с COVID-инфекция. Това показват данните от единния информационен портал. Заради влошаващата се епидемична обстановка от понеделник в Пловдивска област влизат нови мерки. Мерките предвиждат ограничение до 50% в обектите на закрито, за които е въведен подходът с зелен сертификат. Също така се въвежда работно време от 5 до 23 часа на игрални зали, казина, обекти за хранене и развлечения. Преустановяват се посещенията на непълнолетни в търговски обекти тип молове без пълнолетен придружител. МВР ще осъществява изключително чести проверки в търговски обекти тип молове за спазване на противоепидемичните мерки. Лечебните заведения имат капацитет 50% с заетите легла към момента за деца. Горе-долу такава е заетостта и за леглата за възрастни, както и за интензивно лечение. От следващата седмица в Гърция започва раздаване на антивирусни таблетки за COVID-19 на високорискови пълнолетни граждани с доставка по домовете. Това заяви заместник-министърът на здравеопазването, като отбеляза, че те няма да се дават на бременни жени. Таблетките ще се прилагат на пациенти с положителен бърз или PCR тест. Лекуващият лекар ще подава заявление и комисията за прилагане на лекарството ще отговаря в рамките на 24 часа. След това Националната организация за предоставяне на здравни грижи ще изпрати SMS до лекаря и пациента. Пациентите трябва да дадат съгласието си за лекарството на специална платформа. САЩ призоваха да се проведе открито заседание на Съвета за сигурност на ООН заради руската заплаха по отношение на Украйна. Предложението е то да бъде свикано в четвъртък идната седмица.
Предстоящата среща ще даде възможност да бъде разоблечено поведението на Москва и да бъде изолирана Русия на световната сцена, коментира пратеникът на Вашингтон в ООН Линда Томас Гринфилд. По думите и предстоящото заседание по-скоро ще даде възможност Русия да бъде разобличена заради нейните действия и Кремъл да бъде изолиран от международната общност заради агресивната му позиция по отношение на Украина. Повече от 100 000 руски войници са разположени на украинската граница и Русия извършва други дестабилизиращи действия, насочени към Украина, което представлява явна заплаха за международния мир и сигурност и противоречи на устава на ООН, заяви Линда Томас Гринфилд. Германското правителство обяви руски дипломат за персона нон грата заради подозрения в шпионаж. Това съобщи Шпигел, позовавайки се на свои източници. Според списанието, въпросното лице е служител в руското консулство в Мюнхен. Германските власти подозират, че руският гражданин е работил за службите за сигурност под прикритието на статут на дипломат. Говорителят на руския президент Дмитрий Песков заяви, че Кремъл не знае за задържането на мъжа в Германия по обвинение в предаване на тайни на космическата програма на разузнаването. И отново у нас. Археологическо откритие, направено при изпълнението на ВИК проект, дава нови данни за най-ранния период на римската фортификация на Дорострум, днешна Силистра. Открити са част от северната порта на античния град и каналът минавал под нея. Археологическите находки датират от началото на II век. Част от северната порта на античния Доросторум е открита в Силистра при спасителни разкопки. Портата е изградена от средноголеми обработени камени блокове, споени с бял хорусан. Под стената е преминавал голям канал, който е събирал отпадните води на легионния лагер и по гравитачен път се е изливал в Дунав. Откритие с огромна научна стойност. Става дума за част от главната порта на легионния лагер. Легионния лагер в Силистра е втория изобщо на територията на българската страна. Знаете и съгражданите в Силистра, че легионния лагер тук е позициониран на границата на Римската империя в началото на II век и от тогава Силистра съществува като селище. Откритието ще позволи маркирането на границите на легионния лагер с главните му сгради и улици, смятат археолозите. Това откритие нанесе редица корекции в представите ни за римския легионен лагер и римската отбранителна система. Примерно, легионния лагер, ние го смятахме, че е 22 хектара. Благодарение на това откритие вече го редуцираме на 18 хектара. Очаква се проучванията на археолозите да продължат 2-3 месеца. След това експертна комисия от Министерството на културата ще даде заключение за статута на находката. Вижте и какво ви е приготвила Криси Борисова в петъчната уебзона. Петък е, здравейте! Вие сте с уебзона и мен, Криси Борисова. Освен това, най-вероятно сте и с усмивка, защото предстоят почивните дни, които всички толкова уважаваме. Преди това обаче, нека хвърлим поглед към мрежата. Започваме с любим герой от нашето детство. Британската дизайнерка Стела Маккартни облече Мини, приятелката на Микки Маус, в панталон. Мини Маус е преобразена по случай 30 годишнината на Дисниленд в Париж. Тематичният парк ще отпразнува своята годишнина през април тази година. Известната мишка, създадена през далечната 28-ма година, ще смени класическата си червено-бяла рокля на точки с вечерно сако и тъмно-сини панталони на черни точки за първи път в почти вековната си история. Самата Маккартни, дъщеря на Пол и Линда, отбелязва, че с удоволствие е създал нов костюм за героинята на Дисни. Живеем във времена, когато всичко се променя. Неизбежно е. Но понякога можем и да спечелим, точно като Кайл Хипчън, който е победител в първата по рода си лотария за космически полет с милиардера Айзак Ман. Отстъпил мястото си на съквартиранта си от колежа. Той е споделил само със семейството и неколцина приятели. Намекнал пред двама колеги. Така, че почти никой не знаел, че пилот от американска авиокомпания можеше и трябваше да
бъде на борда на мисията на SpaceX с първите космически туристи миналата година. Тайната на Хипчън вече е разкрита, но от това не му става по-леко, че е пропуснал шанса си да полети около Земята, защото е надвишил изискванията за тегло на космическите туристи. Той сподели за невероятния си късмет, донесъл му сбъдната мечта, за разочарованието си, когато разбрал, че извън ограничението на SpaceX за тегло от 113 кг. И за предложението си към единствения човек, който щял да се наслади на полета, колкото него, да заеме мястото му. 4 месеца по-късно той пресмята и казва, че вероятно по-малко от 50 души са знаели, че той е бил истинският победител в лотарията. Не знам кое е по-невероятно, да спечелиш от лотарията каквото и да е, или да повярваш в магията. Ето, че Илай Чмелик, който е на 11 години, постави рекорд, като разпозна за една минута 19 героя, показани от тях думи във филми за Хари Потър. Той признава, че му се струва много странно да е рекордьор и увери, че би могъл да разпознае от кого са казани много повече реплики, ако четящият е бил по-бърз. Вдъхновил се да опита късмета си, когато видял подобно постижение с Междузвездни войни. Говорител на рекордите на Гинес заяви, че постижението е впечатляващо. Илай разказа, че е фен на цялата поредица и е чел всяка книга за Хари Потър повече от 10 пъти. Като за рекордите ги е препрочел. За опита за рекорда са били избрани 50 цитата с не по-малко от 4 думи и не повече от 4 за един герой. Това и аз го мога, защото съм огромна фенка. Но за сега отстъпвам този рекорд на Илай. А на мен ми се иска да завършим с нещо от България. Най-добрият български тенисист Григор Димитров се е прибра за кратко в родината. Гришо сподели снимки от Бачковския манастир чрез сторита в своя профил в Инстаграм. Освен това, Димитров се наслади и на снежната приказка в Родопите. Следващата стъпка от програмата на българина е Давас Оупън, който започва на 6 февруари и включва други звезди като Джон Иснър и Райли Опелка. И така приключва нашата седмица с усмивка, вълнение и очакване. Изпращам ви много целувки. Останете с нас и през почивните дни. До скоро! Така се разделяме в петък. Вижте какво ще бъде времето през уикенда. От мен спокойна вечер!